Читам неделно, включваме се от Пловдив, пак сме на адрес за един Volkswagen, както виждате, едно Hyundai, BMW, има си 3-4 коли, сега чакаме човек от Хасково да дойде и да започнем и неговия автомобил, в сервиза ни чакат и знаете, при нас сме единствените, които ходим на адрес, наистина да съдействаме на хората и да нямат проблем. Багажникът е пълен с кружки и започваме работа и ще видим какви ще са резултатите. Част от деня работим си, хубаво е времето. Сега започваме един камион, ще тръгва за чужбина, в сервиза ни чакат още много хора. Този камион започваме, след това и другия и тръгват на път. Виждате какво е при нас. Приятели, почти сме готови, почти е края на деня вече. Нека да видим какво сме направили. Видим почти чисто нов автомобил, халогените, защото е с фабрични ледове, но никаква светлина няма. Почти не светят, не знае какво. Къси и дълги подменихме. Тук също къси и дълги. Виждате как свети. Дори нашите кружки на дълги. Нещо уникално, габаритче. И сега започваме и вече с камионите. Тези жълти кружки вече са в историята. Слагаме лед. След малко ще видим за какъв резултат става въпрос. Нека да видим и разликата. Следа. Тук не заслепява. А тук си е все още жълтата кружка, която едва свети. 180 вата на 24 волт. Специално за камиони. Много фирми с камиони имаме, които обслужваме и наистина шофьорите се прераждат с нашите кружки. Така че ще видим вече разликата, вече готов. Вече сме напълно готови и можем да тръгнем от Пловдив и деня си го изкарахме тук. Тълчета, идваме си от Пловдив цял ден, 6-7 коли и виждате какво ни чака. А вече сме към 9:30 вечерта. Хората си чакат. Ето каудита. Абсолютно всичко трябва да се оборудва с след този бус. Човека си е запазил хотел специално за нас, за да му направим светлините. Виждате едната светлина вече с след дневна. Турата си е жълта. Това Audi е за D3S LED заместител на ксенона, 110 вата от най-силните ни, които са ни нов вариант. Плюс халогени ще ги видите, вътре всичко да стане LED, човек е полицай, сериозен човек. Този Мерцедес, халогените, къси дълги всичко, BMW-то. Може ли халогените да включим? Ще включите ли колата? Ето халогена вече е сменен. BMW как свети. Просто наистина. Виждате тук едната сменена. Другата си е жълта, все още. Дълги може ли? И дългите са невероятни. И така си минава един работен ден, неделно при нас. Ето това е. Хората си чакат и всичко е страхотно. Благодаря. Приятели, това са само халогени. Само халоген на пълна тъмнина, виждате. Хоп. Нека да включим късите и халоген. Уникално.